И здравейте хора, аз съм Цветан и днес отново снимам на Майнкрафт. И така влизаме. В момента сме с Texture Pack. Изтеглих се го. Така. Само ако ме заредиш, това ще е супер. Някой се получава да не ми зарежда и да ми бъгва. Добре, зареди ми. Изчакване. Едно звука. Та, ето. Хома, както видяхте. Предния епизод връщам тия. И сега им бъга. Добре. Предния епизод забравях да... не знам дали сложих тия работи. Добре. Към. Сега ще покупая малко. Ето медината. Влизаме спирката, защото бях... Да. Точно сега ще съм гладен. Така. След от тук. Значи от тук. Така. Така. Не беше така. Значи беше тук така. Така. Не. Не. Трябва да се щупи. Трябва да се щупи. И после трябва да се щупи. Да. По-скоро той трябва да се щупи. Да. Добре, хайде. Яхо, което е супер. Ще го изкопая, понеже ми трябва кол. Много трябва кол. Ако се питаш да ми изглежда така кола, това е защото има Texture Pack, както ви казах от началото на клипа. Защо имам толкова много кол? Май ми трябва торч. Ще се направя после торчове, когато стане прекалено много тъмно и когато точно да не виждам. Добре. Така. Окей, почти събрахме кола. Има тук кола, обаче после ме чудно как да се измъкнем. Добре. Значи сега тук ще взема кола. Добре и тук, защото тъй ще направя. Тук е тъй. Тук ще допълня да не ми... Добре, имам само двечки. С дърта. Защо ми забива? Защо ми забива? Искам с дърт да закопая. Така. А после тия двете. Мисля, че трябваше. Те трябваше ме... Да, мисля, че те... Така. От тук. Така. После така надолу. Сега ще отида да се направя торчове. Така. Само да се направя нещо. Settings. Audio. Десен чанка. Limit world size. Не. Така. Така е по
направя точно. Хайде. Има тръпка. Няма да. Ще да събера малко дърво. От тук не се личи, че бягам на спринт. Изобщо не се личи, че бягам на спринт, така че ще ги променя. Настройки, видео, по 80, мисля, и така че много добре. Окей, вижда се като спринтваме. Окей, така. Скоро или ще си закупя лаптоп, или ще ми подарят за рождения ден. Да. Ако си закупя лаптоп, ще снимам на него. Добре, сега първо да... Трябваше ми само много малко дърво, ама както и да е. Така, пръчки, много пръчки за 12 поча. Добре. Така, повече неща не трябва да имаме половин стак токове. Имаме половин стак токове, което е за мен супер. Така, сега къде ли беше къщата, намерих я. Имаме половин стак точно, имаме и дърво, което е супер, защото ако ни трябва нещо, може да се направим. Ще се направя пръчки, ако събера айрон, да си направя айрон неща. Така, сега ще пъхна този кол, не тук, тук. Този кол ще бъде тук. Добре. Това дърво отива в честа. Този дърт също. Това за малко само да си го подържа. Значи тъй. Всъщност няма да вземам това. Само това човете ще вземам. Така. Само... После ще си направя... Аре да е. Нали нощ? Така. Легнах. Окей. Значи сега ще си... Ще си направя... неща. От тук crafting table, ще направя за това. Кирка да се направя, лопата, брадва. Това е. Сега, тази кирка... Те всъщност ще ги махаме за малко. Така, сега кирката, брадвата, лопатата. И меч трябваше да се направя, но нищо. Няма да си направя меч, когато продължи да свършва. Добре. Така, нека отиваме пак там, където правих миналата. Ако някой се интересува от Minecraft Pocket Edition, нека да коментира. Нека да коментира, защото ми пука и искам и други хора, които играят Minecraft Pocket Edition, да пишат коментарите, да спишат скайпа и да играем. Скоро ще направя отново какво имам на телефона си. Отново. Защото имам малко нови
малко нови приложения и искам да го покажа и да вляза вътре в тях. Да, храната си изядал, тъй че ще стоя гладен. После, как си направя в момента пещерата, в момента се оглеждаме за айрон. Затова правим тази мина. За айрон, айде чупи се, така. Тук така, значи тук ще има сега точно тук. Така, вече ни е норен. Много стана. Така, от тук. Добре, от тук почва това, значи щом почва това, ще има и скоро айрон или пещера. Все пак ще бъда на сник, ако падам на пещера, да не падам в нея. Така, за сега не падам. Сник. Така. Я да видим тук. Окей. Не падам в пещера. Това какво е? Окей. Значи ще чупим от тук. Аз ще чупя 3 блокчета, за да става по-гладко, да не си удрям главата тук в тези купчета. Така не ми се вижда. Така ще чупя тук. Ще сложа точа и тук. Добре, обърках се. Ще сложа точа и тук. И сега ще копая. Сложих точ. Добре, не. Нека още копаем. Копаем. Така, 3 блочета. 3. Пускам си Пускам си сника. Добре. Така. Още 3 блочета. 3. Пада ли? Не пада. Окей. Сега отново 3 блочета. 3. Отново не падам. Добре. Така, сега 3 блокчета. Отново 1, 2, 3. Нали те? Нищо не... виждам да е, ама много малко и трябва да сложа торч. Добре, така. 3 блокчета от тук. 3. Падам ли? Добре, не падам, който ще е супер. Но трябва да падна, защото там 15%, там повече се намира злато. Така. Сега не виждам никакво злато. Така, имам 60, почти един стак. Да, почти един стак. Кабел съм събрал за сега. И ми трябва още 4, вече едно. И направих един стак. Така, ще не намирам сега. В друг епизод ще търсим за още айрон. Ще търсим за айрон. Защото този епизод не можахме да открием, но успяхме да открием. Виждам овца, обаче овцата не ми трябва. Значи къде не сякаш там. Виждам трава, когато се оглежда да имам храна. Тази трава добре, защо ми дава, че трябва да чупа трава? Добре, защо да бе колега така? Добре. За колко взех? 3. Добре, ще ги изпеквам. Не. Добре. Или отивам вкъщи и
слагам точкове. Така, един точ ще бъде тук, другият точ ще бъде тук. И къщата ми много светлина, затварям. И така. Така. Меча без деска. Това не. Това, да. И това. Добре, сега само да ги изпека. И така. Ще се върна, когато се изпекат трите. Така, хора, изпекох се и трите зеги. Нека се така. Това се още не било този епизод. Така. Не, свърши епизодът. Така, сега да видим къде беше пещерата ми. Вижте от текстчър пака колко яко изглежда водата. Прозрачно, което е супер акто. Така. Помните, че първи епизод на от да, пещерата. Ако може, сега ще чупим още каблстон. Просто за да намерим някаква руда. За мен някаква руда. Значи е невъзможно тук да намерим руда, но все пак да се опитаме и при това да разширим тази пещера. Сега от другата страна един път така. Така. Сега от другата страна един път да направим симетрична все пак, нали? Това е старата къща. Защо няма да направим симетрична? Още двечки. Ако някой от вас не знае Фейсбука и ако кажа, който познае любимата ми игра Чиле, така вече гадно е все пак. Много е гадно. Поне за мене. Добре. Добре. Слагам каблстона и вижте, че има вече 2 стака каблстон. Така. Става вечер. Аз ще дам. Така. Още малко информация да дам. Че да, казах вече, че ще има лаптоп. Може би, казвам. Защото не се знае дали ще ги съберат тия пари скоро. Така. Значи информацията, която искам да кажа е, че казах ви две неща. Казах ви едно нещо, че ще има лаптоп и може би ще има лаптоп. Така. Второто нещо, което искам да ви кажа, че напоследък няма да мога да снимам толкова много видеоклипове, както през лятото, защото съм натоварена с учебния процес. За тези хора, които ме гледат и не са на училище, поздравявам на тях, завиждам ви. И така. Аз съм на училище, все пак 4-ти клас. Добре, мисля това да е от този епизод. Добре си прекарахме също. Следващия клип, предишния клип качих за 8 лопу. Не,
Не, мисля, че гледахме Майнкрафт. Забравих. Или беше лайв, или за Майнкрафт беше. Не помня. Така. Това мисля да е епизод на Майнкрафт и дано клипът ви е харесал. Абонирайте за още такива клипове и ще се видим в другия клип.